Господин професоре, бележим възход, нали? Бележим, ако не възход, то празник на продължаващия живот на Пирин фолк. Не знам как да измерваме възхода, защото ако говорим за уния песни, които продължават да се пеят 30 години, можем да мерим сегашния възход след още 30. Ако тези песни, ако тези певци продължават да печелят така любовта, трайната любов. Но аз вярвам и тази вечер съм много обнадежден, защото младите гласове и то за първи път явяващи се тук на Пирин фолк съвсем заслужено спечелиха някои от най-големите награди. И триото сестри Гойкови, които аз познавам от деца, защото не веднъж съм оценявал техните постижения на детски фолклорни конкурси и във Варна, и в Пловдив, и там, където са се явявали. И дебютанта Емилио, който за мен беше събитие с майсторското изпълнение, той е 17 годишен. И вече разбира се, и по-големи и вече печелили успех, като дует Пирин, да речем, което също не случайно взеха няколко награди. И рециталите на Юрий Крумов и на сестрите Ива и Велислава ни показаха, че когато песента е легнала на сърцата, когато е с дълбоки корени, когато е свързана с българското, с пиринското, и тя продължава да има любовта на хората и продължава да ни събира на празника. Така че, ако трябва все пак да обобщя, доволен съм от тази вечер. Радвам се, че млади хора получиха големите награди и радвам се, че традицията е подмладена. Две думи за вчерашната вечер, за детския Пирин фолк. Сами това е от години го казвам, измивани очите напред във времето, защото идеята да се създаде детски Пирин фолк е една великолепна идея. Браво на братите Съмови. По тяхно време, когато договориха организацията на фестивала, се случи. И детския Пирин фолк показва, че има сили, че има възможност, че има ресурси и тези млади таланти ни дават надежда, че традицията наистина се подмладява и продължава. Lично аз бих пожелал, ако имаме възможност, повече награди да получат и повечето артисти, защото вчера видяхме как някои от великолепните и с много високи постижения и точки не бяха всички наградени. Мисля, че имаше възможност, да се казва, всички да бъдат прегърнати, отличени с някакъв вид отличия. Но най-голямото отличие е, че те са на финала, че те са допуснати и че участваха тук на конкурса. Сърдечно ви благодаря. И аз ви благодаря.